Ето ви един малък пример. Никъде, ама никъде в Божието Слово няма да видите кръщение на бебета. Няма такова нещо. Никъде в Божието Слово няма да срещнете поръсване с вода. Няма такова нещо. Евентуално някой църковен лидер, който е имал нужда да си напълни портмонето с няколко сребърника в 3 и 4 век, е измислил точно това. И е вкарал тази религия, това учение. Знаете ли, самият Исус Христос беше кръстен на 30 години. Вижте, ако наистина искате да бъдете последователи на Бога, наистина последвайте Бог. Наистина последвайте стъпките на Исус Христос. Ние не кръщаваме бебета. Никъде в Божието Слово няма кръщаване на бебета или поръсване с вода. Да, Исус Христос беше посветен, когато беше малък, когато беше бебе. Те посветиха Исус Христос и ние посвещаваме бебета пред Бога, взимаме ги и ги носим пред Божието присъствие и се молим за тях и ги благославяме. Но ние не кръщаваме бебета. Няма да го видите това в Библията. Самият Исус Христос беше кръстен в зряла възраст, осъзнавайки, взимайки собствено решение. Ако не осъзнаваш какво е кръщението, ти си гол и ти си бос. И ти си един сух грешник, който влиза вътре във водата и излизаш като сух грешник, който излиза от водата. Грешникът, който беше сух, влезе във водата и грешникът, който е мокър, излиза от водата. Нищо не се случва. Няма го силата на Святия Дух. Да ви кажа ли откъде идва за това учение? Учението, кръщението на бебета. В 3 и в 4 век вярата на някои църковни лидери, е било това, че ако човек не се кръсти във вода, няма как да отиде в небето. И точно за това някои църковни лидери, като католическата църква и православната църква, и включително и други различни църкви влизат в тази група, започват да кръщават бебета. Защото мислят, че човека, ако умре, мислят, че ако бебето умре на малка възраст, душата му няма да бъде спасена. И затова започва да кръщават бебета. А поръсването с вода излиза в средната епоха. Заради това, че в някои места имало е липса достъп на вода и някои хора нямали как да бъдат кръстени във вода, а някои нямали физическото здраве, за да бъдат кръстени с вода. Някои църковни лидери са си изкарали едно учение да се помолят и да посветят водата и да ги поръсат с вода и те ще бъдат кръстени. Да ви кажа, самият Павел ги предупреждаваше. И когато беше в Коринт, каза: ей, вие, безумници! Кой ви заблуди? Какъв дух ви заблуди? Вие приехте с благодат, а сега вървите в законието. Но етимологично, българската дума кръщение е пряко свързано с оригиналното значение на думата баптизо в гръцкия език, в старогръцкия език, което означава, думата баптизо означава потапяне, вкарване, влизане, сдвояване. Когато вие влезете вътре във водата, вие ставате едно цяло с водата. Нали така? Амин? И ние, когато
приемем Исус Христос за своя личен спасител, изповядваме с устата си и приемем в сърцето си Исус Христос за своя личен спасител, ние получаваме, забележете, ние не ставаме, ние получаваме правото да станем част от Христовото тяло и да се добавим в домоучадието на Бог. Получаваш правото. И това е първото кръщение, което е необходимо за всеки един човек, защото ако нямаш първото кръщение, кръщението в името на Исус Христос, няма как да имаш второто и няма как да имаш и третото. Няма и как да ти се отварят небесните врати. Амин.